да продължа своето разсъждение, защото не ми стигна времето. Значи, според мен, у нас журналистиката е деградирала до там, ето сега се оказва средство за изнудване. Много е възможно и да е истина това, което се приписва на Коритаров. Но Коритаров изгърмя, а други това нещо го правят. Прави го примерно Тошо Тошев. Тошев се вози в състава на, така, на хората, които придружават Първанов при пътуванията му в чужбина. Съвсем безплатно, нали, се черпи там от пурите на президента и прочее. Пък след това Първанов бива представен в вестник Труд като благодетел на цялата нация. Тоест той е благодетел на, специално на Тошо Тошев и на такива мекерета като него, а пък го представят като благодетел на цялата нация. Виждате как се казва, ти на мене, аз на тебе, действа се така в нашия публичен живот. И това се смята вече за норма. Никой не се възмущава примерно от това какво прави Първанов и какво прави Тошо Тошев и други такива. Те са така близки до властта, те са от нашите. Тях няма да ги дискредитираме. Ето сега обаче изгърмя този Коритаров. Оказва се, с нощите по-миналата вечер, Киворкян е агент на Държавна сигурност. Ченге. Коритаров също. Велизар Енчев се оказва също. И три ченгета си говорят. Те са показател на тяхната свада, така я наречам свада, защото и тримата са така доста дискредитирани в нравствено отношение. Обаче и тримата се опитват да играят някаква морална роля. Един от тях, именно Велизар Енчев, ми се вижда някакси, в някакъв смисъл, дори достоен за уважение човек, защото той си има някакви принципи. Той е ляв, нали, някакви разбирания и си ги отстоява. Но същевременно неговите разбирания са противоположни на моите. Аз съм с дясна политическа философия, съзнателно привърженик на ценностите на тази консервативна, либертарианска и прочая философия, той е диаметрално противоположния ъгъл, обаче някои оценки ни съвсем съвпадат. Примерно ето за Първанов, ролята му, за ситуацията у нас и прочее. В международните отношения те си имат някакви там свои разбирания, нека да си ги отстояват. Обаче имам чувството, че изхождат от принципи. А ето останалите двама, сега, взаимно искат да се дискредитират и в най-така показателна в случая е ролята, която се опитва да играе Кеворкян. Бих казал мръсничка роля. Сега, какво са си казали Валентин Златев и Коритаров в техните отношения, нека те да си ги уреждат. Защо трябва пък да се меси Кеворкян? С нощи го видях, така пусках, той е много опитен, той е много обигран, той е нещо доеен на нашата ченгисарска журналистика. Неговото, с нощи като го попита Сашо Диков, абе ти кажи пък в края на краищата, това дето се говори за тебе, че си бил ченге и така нататък. Киворкян така майсторски го заобиколи, той е въпрос, каза, моята дейност е била пред очите на всички. Нали, като има предвид всяка неделя. Той се представя нещо като ментор Кеворкян. Той раздава нравствени присъди. Той дава дори под съд хора, които са го обидили. Съди ги добежало. Ето сега като осъди Коритаров, щял да даде 10 000 за църква. Не бил толкова изпаднал в бедност. Нали, пише всеки ден там своите коментарчета при Тошо Тошев. Прави, разбира се, доста услуги на тоя. Аз предполагам, нали, моето скромно мнение, нека да ме съди Кеворкян, не ги прави така от съвсем безкорисно. Сигурен съм в това. Аз знам един пример. Кеворкян, когато обслужи нечи интереси, много старателно, както примерно, когато отиде човек при някоя проститутка, аз не съм ходил, но предполагам, че е така. Тя, като го обслужи много старателно, проститутката получава по-щедро възнаграждение. Кеворкян обслужи
интересите на един така доста дискредитиран индивид, изритан от България по времето на управлението на Иван Костов, един мафиот. И след това този мафиот започна битка срещу Костов, в която използвайки Варкани, Слави Трифонов и кой ли не, и Тошо Тошев особено, разбира се, че Тошо Тошев и така нататък. Започна се една кампания страшна, ужасна, тя е показателна, друг такъв пример няма. Разкостването на Костов, опитаха се да го смажат, да го унищожат, така плювни в нравствено, във всяко отношение, абсолютно недоказани. Главният прокурор Филчев се оказа подкупен, вероятно от Майкъл Чорни, за него говори и така нататък. И той Кевъркян се представя сега като ментор. Той, нали, само такива чисти нравствени подбуди. Обаче ето снощи подхвърли, нали, много обигран, обаче се хваща това. Човек, който има малък такъв нравствен усет, ще усети. Примерно, лъжите на Кара Али срещу Доган. Значи, като го подхвърляше това няколко пъти, предполагам Доган, което му е много изгодно това. Разбира се, че ще се отблагодари на Кевъркян. Значи, предполагам, Кевъркян дори е взел думата в целия случай, за да може да подхвърли такива неща, ту за този, ту за онзи, от които ще спечели човечеството нещо. От какво се прехранва Кевъркян? Не бил кредитен милионер, бил осъдил някой, че го обвинил и така нататък, в такива неща. От какво да обясни как се прехранва? Ето аз преподавам философия, за да се прехранва. Той какво прави? Каква е неговата професия? Снима ли смелостта да заяви професията? Няма. Няма. И ето по тая причина говори това всичкото за нравствена нечистоплътност. Това исках да ви кажа. Ужасни са нравите.